Здравейте! 3, 2, 1, камера! Здравейте! Казвам се Янислав Марков. Гледай в камерата. Казвам се Янислав Марков, както знаете от канала ми. И ще ви представя най-готиното клипче на света. Няма да е чак толкова готино, не го приемайте толкова сериозно. Искам да ви кажа само не правете грозни позиции. Знам много за Майнкрафт и ще ви разкажа историята как е бил първият Херобрайн. Имало време хората са се обединили срещу бога Херобрайн. Това било на разрушението. Заедно с мистер Крипър те отишли и помогнали на бога на разрушението Зевс. Те се опитвали да го удрят го с лопати, с кирки, мечове и с броня. Изчантвали са Enchanting Table. Enchanting Table представлява нещо, което е магическо. Прави се от диаманти, Optician и книга. За Crafting Table 4 купчета дъски. Както си направите меч, дървена лопата и кирка. И брадва дървена. Първо взимате за лопатата ви трябва 2 пръчки и едно купче дърво. И едно купче дъска. На меча ви трябва една клечка и 2 купчета дъски, които да са семитая. На брадата 3 такива наредени и 2 пръчки, не като кирката, а 3 ето така. При кирката са, както с обикновените кирки, 2 пръчки и 3 блокчета дъски. Това са инструментите от дърво. В дървената кирка дървената не може да чупи нищо. Нито диаманти, нито кол. Кол може, много бавно става, обаче 2 минути, за разлика от каменната кирка, дървената не може да направи нищо. Дървената само мъчи и се чупи бързо, за разлика каменната тя се чупи по-бавно. И така нататък. Другото, което ви казах, торчове. За да намерите торчовете ви трябва колко. За да намерите кол може да намерите навсякъде. Мините, планините, може да търгувате с него на търг. Кол на български, както се знае, въглища. Добре. От торчове също се правят и от чаркол. Той се прави много лесно. Николай, защо не гледаш в камерата? Взимате печта и слагате дървото горе, там слагате... Правя видеоклип. За да направите другите инструменти, които са същите, само с други материали, трябва да влезете в Facebook страницата на канала, която ще я направя след малко и ще ви направя сайт да влизате и откъде да си взимате. Здравейте! Изчезвай, кучко! Да си направите такива инструменти. Здравейте! Изчезвай, кучко! И така нататък. И накрая печта. Как да се прави? Взимате 8 блокчета кабелстон. Нареждате ги така, скръстено и се получава печта без едно. Да слагате така едно. И, какво да се каже,